няма да е особено добро качество. Да, бе, да? Тук е басейна и си пиеме коктейлчета. Разни огньове, чакай да снимаме сега на Дени коктейлчета. Не, че се вижда много. Това е Майтай коктейлче. Това тук трябва да е църа, но въобще не се вижда църа. И жужу. И там е Barefoot бара. Пенсионерите се напиват в момента там, да. Да, групичка, да, те бяха много пияни днеска и падаха в океана. Да, и така. Чущерон. Добре, че има бяла фанела Чущерон. Това е Юли. Юли въобще не се вижда в момента. Я да го видим, Юли. Няма хищ да се види. Ето. Спайдермен. И там моя хавайка пее любовни песни хавайката, ама не може да я видим. Не се вижда, тя хавайката избяга.